Здравейте! Здравейте и добре дошли на всички, които желаят да изучават тази древна наука, науката Кабала. Аз съм Георги Градинаров от Добрич и съм преподавател към Международната академия по Кабала. Международната академия по Кабала е некомерциална асоциация, която няма отношение нито към политиката, нито към религията. Основана е през 2001 година. Нейната основна мисия е разкриване на фундаменталните знания за системата на мирозданието и природата на човека. Допринася за позитивната промяна на човечеството и намиране на оптималния път за развитие на цивилизацията. Приятели, здравейте от мен, Николай Райчев. Аз също съм преподавател към Международната академия по Кабала, а неин основател и ръководител е професор Михаел Лайтман, доктор по философия, биокибернетик, ученик на Барух Ашлак, син и последовател на най-великият кабалист на 20 век Баал Солам. Каква е дейността на Международната академия? Тя има филиали и представителства в 107 страни, повече от 2 милиона ученика в света. Има книги, видео и аудиоматериали на 25 езика. Сайтът, който виждате, е най-големият в света учебно-образователен ресурс, безплатен източник за получаване на достоверна информация за науката Кабала. Какво е науката Кабала? Кабала е практическа наука, методика, която помага на човека да разбере законите за устройството на мирозданието и обществото, да получи практически инструменти за духовно развитие и управление на собствения си живот. Какво не е Кабала? Кабала не е мистика, чародейство, магии, свещени атрибути, амулети, червени конци, карти, таро, светена вода. Не е необходимо да си аскетик, за да изучаваш науката Кабала, а да живееш собствения си материален живот. Кой може да изучава Кабала? Всеки, който иска. Този, който наистина изпитва необходимост от знания за себе си, за своята душа, за своето минало и за своето бъдеще. Този, на когото са необходими отговори на главните въпроси за неговия живот, решението на които той напразно търси в нашия свят. Какво дава изучаването на Кабала? Инструменти, които позволяват на човека да се справи с жизнените трудности. Човекът, който изучава Кабала, винаги има пред себе си възвишена цел, която му придава сили и напълва неговия живот със смисъл. Дълбоко разбиране на човешката природа, свойствата, желанията, мислите, намеренията. Това помага на взаимоотношенията в семейството, с близките, на работата, в обществото. Човекът разкрива общи закони на природата, знанието, за които прави живота разбираем, интересен и наситен. С помощта на науката Кабала, нашият живот може да се промени към по-добро. Кабала била скрита в продължение на хилядолетия, защото човечеството е трябвало да се развива в своите желания до максималната им граница на този свят. В програмата на курса Основи на Кабала е включено: първа лекция Основи на Кабала, възприемане на реалността, история на Кабала, развитие на желанието и природата на човек, строеж на мирозданието, единственост на Твореца, душа и тяло, свобода на избора, 3 фактора за духовно развитие. И последна, 10-та заключителна лекция, в която ще обобщим изучения материал. Курсът Основи на Кабала се състои от 10 занятия, които включват теоретична и практична част. Вие ще получите видеозаписи от всички занятия, достъп до затворена група във Facebook и систематизирана база от уникални кабалистични знания. Занятията ще се провеждат всяка сряда от 19:30 до 20 часа и 30 минути в програмата Zoom. Курсът е безплатен. За участие в курса, моля, попълнете формата за регистрация, приложена по-долу. Първото занятие ще се проведе на 2 декември 2020 година от 19:30 часа в платформата Zoom. Заповядайте, приятели, заедно да преминем през това огромно поле от знание за нашето минало, настояще и бъдеще.